Уважаема госпожо Председател, уважаеми госпожи и господа народни представители! Моля за тишина в залата! Демокрацията не е даденост. Борбата за нейното съхраняване и развитие се води ежедневно. Историята е пълна с примери за саможертва и кървави битки в името на демокрацията, но е пълна и с примери как демократични системи се трансформират стъпка по стъпка в тоталитарни режими. Признаците винаги са едни и същи. Концентрация на власт в една личност или малък доверен кръг, ограничаване на свободата на медиите, притискане и разправа с опозицията. Ще дам един краен пример, с който искам да онагледя проблема, без да правя аналогии, подчертавам. Един от големите въпроси, на които цяло едно поколение след краха на Хитлерова Германия не можеше да отговори, е как допуснахме това. Не обвинявам. Само още веднъж подчертавам, че демокрацията, европейските стандарти в политиката не са даденост и трябва да се отстояват всеки ден. Това е дълг на всеки, който нарича себе си демократ. Днес обесилването на тези принципи се случва пред очите ни, бавно, неусетно, но и все още обратимо. Първо, медиите една по една се поставят под контрола на олигархията. Които не могат да бъдат овладяни, се притискат или биват ликвидирани. За цветната фасада на медийния плурализъм вече е скрита една сиво-черна картина, която ни праща в дъното на класациите по свобода на медиите. Второ, през лятото, непосредствено преди предстоящите тогава местни избори, беше извършен двоен удар. Единият пряко срещу опозицията, вторият срещу устоите на държавата като цяло. От една страна опозицията беше лишена без предупреждение от финансов ресурс, което драстично ограничи възможностите и, както казват експертите от Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, всъщност беше застрашен политическия плурализъм в България. И второ, от друга страна се откри възможността чрез неограничените дарения от юридически лица напълно законно големият бизнес да нахуе в политиката, да бъде завършено овладяването на страната от олигархията срещу интересите на народа. И двете стъпки са в ярко противоречие с всички препоръки на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, Съвета на Европа, Венецианската комисия и изобщо със здравия смисъл. Поискахме в тази връзка становище от специализираната институция, която се занимава с наблюдение на избори, и препоръките ѝ са еднозначни – промените, направени през юли, да бъдат изцяло отменени. Тези промени бяха извършени и въпреки публично изразеното съмнение от министър-председателя, въпреки ясното осъзнаване за негативните последици от това решение. Днес имаме шанса да ревизираме тази грешка, преди тя да е довела до необратими последици. Погледнете на този проблем като държавници, като хора, които не се интересуват само от краткосрочното натриване на носа на опозицията и на малките партии, не само от възможността да си отмъстят, нека така да го кажем, срещу един безкомпромисен лидер на опозицията. Не забравяйте, че един ден, рано или късно, и вие ще се окажете в малцинство, и вие ще се окажете в опозиция. Нека спрем тази безперспективна игра и очертаем границите, които няма да бъдат пресичени, колкото и силен да е натискът на популистите. Искам да ви припомня, че точно БСП, която постави фундамента на възраждащата се българска демокрация преди 30 години, създаде всички условия на тогавашната опозиция да се изгради и да функционира нормално. Защото така беше редно, така беше правилно, така се създаваше демокрацията в България. През юли тази година вие ни върнахте в ноември 1989 година. Помислете още веднъж. Онзи ход от лятото не ви донесе популярност, не ви донесе нови привърженици. Показахте силата си, сега е време да покажете разума си. Убеден съм, че това ще бъде оценено от нацията. Благодаря.